Извинявайте, но сте срещу еднопосочната улица. Добре, там мога да се преместите и да ми... Хайде. Окей. Само да ти кажа, че имаш точно 2 метра назад. И само да ти кажа, приятели, че като ме познаваш, хората не се заяждат. Добре, смятате ли, че е редно да се спазва Аз смятам правилата? много неща и спазвам правилата. И ако искаш, мога да ти покажа и кой съм и как ги спазвам правилата. Но не си ти, който ще ми кажеш за 2 метра, че трябва да се върна обратно. Ясно ли ти е? Чуваш ли ме какво ти говоря? Чувам. Но не знам колко е редно това нещо. Да, не е редно и се извинявам. Окей.